Годините между 1080 и 1180 са изпълнени с постоянни нашествия на племена от евразийската степ в българските земи. Същевременно българското землище в Македония е честа арена на сблъсъци между Византия и норманите, идващи от Южна Италия. В тази обстановка е трудно народът да се обедини за отхвърляне на чуждата власт. Нещата се променят през 1183 година, когато династията на Комнините е свалена и на нейно място идват ангелите. Династичната смяна, както и едновременните нашествия на унгарците и норманите, създават благоприятна обстановка за прогонване на византийците от българските земи. Нужни са единствено правилните водачи. Борбата на българите за свобода е тясно обвързана с съдбата на един аристократичен род – асеневци. И до днес историците нямат яснота какъв точно е техния етнически произход. Вероятно в жилите им тече българска, влашка и куманска кръв. Това, което е важно, е, че асеневци без всякакво съмнение се определяли за владетели на българите и припознавали българската културно-политическа идентичност като своя.